Планетата Сатурн е тази, която се свързва с миналото, настоящето и бъдещето в живота ни. Защо не можем да бъдем щастливи без да се изправим пред неговите предизвикателства и уроци? И на какво ни учи планетата с пръстените? По какъв начин тя е свързана с родовата карма и енергия? По тази тема ще си говорим с астрологът Хули Леонис. Хули, здравей, добре дошъл. Здравей, Криси, много се радвам да те видя. На нашата обща лъвска енергия, която сме си говорили, че протича, винаги има един такъв драматизъм и представене. Затова искам да покажа на най-новото ми дете. Това е Уроците на Сатурн. Четвъртата ми книга. Искам да ти я подаря със специално... Много ти благодаря. Посвещение на теб. Изключително се вълнувам, защото всяка една книга като дете ти го обичаш, но в действителност при мен се установи, че всяко ново дете обича, но малко повече. И специално в момента привързаността ми към тази книга е изключително голяма, защото я написах с много голямо желание. И всъщност, според мен, предадох по един достъпен за разбиране начин сложността на планетата Сатурн. В тази книга хората няма да намерят тежки астрологични анализи, които да звучат помпозно и да не дават ясна представа. Всъщност, в тази книга Сатурн е описан като малко дете. Което е супер нетипично за Сатурн, защото Сатурн е символът на зрелостта, на старостта в астрологията, но всъщност Сатурн се свързва с редица проблеми и страхове, които започват от детството ни. Именно затова, ако разгледаме малкото дете, което може истински да бъде оплашено, защото Сатурн показва по някой път и средата. Тоест, за да научим ни уроци, ние трябва да имаме подходяща среда, за да я научим. Ако трябва да се научим на доверие, може би в началото на живота ни ще попаднем в една ситуация на недоверие. Ако трябва да се научим на богатство като на качества и в материален план, може би в началото ще попаднем в по-мизерна и бедна среда. Тоест, затова големите тенденции в живота ни, свързани с Сатурн, всъщност приемаме, че имаме един живот. Започват от детството, защото всъщност Сатурн е връзката между времевите планове, между миналия ни живот, между настоящия ни живот и тази тема, която ние ще пренесем и в бъдещето, в следващите ни животи, защото... Като неизпълнени уроци от настоящето. Да, сега за хората това е малко сложно да се разбере, защото наистина има една такава парадигма, която казва тук живеем и така нататък. Mm-hmm. Сега, уроците на Сатурн са сложни. Те са от големите теми. Смисъл... Това са богатство, партньорство, семейство, любов, деца. Не е възможно в един живот ние да се справим с една тема отлично. Но можем да я развием много добре, можем да положим много усилия и да се чувстваме наистина щастливи. Защото Сатурн всъщност, когато учех астрология, имаше ни стари книги, в които Сатурн се тълкуваше като нещо стресиращо и ужасно. В действителност, ако наистина приемаме, че имаме само един живот, нещата наистина са много черно-бели, стресиращи и ужасни. Но в един малко по-дълъг план се вижда, че няма нищо стресиращо и ужасно, а има много ценни уроци. Защото когато говорим за страхове и за Сатурн, всъщност ние, ако нямаме страхове, ще сме изключително неразумни и животът ни ще протича лудежки. Може би много кратко. Защото страховете по някой път ни мотивират. Страховете ни карат да се адаптираме. Въпросът е страховете да си имат правилното място в живота ни. Да са си просто страхове. Да не бъдат основната мотивация в живота ни. И тук ще ти издам една астрологична тайна, която именно ме накара да напиша книгата за Сатурн. Когато нищо в картата ти не работи, абсолютно нищо, не отговаряш на зодиакалния си знак, на лунния си знак, което също е малко вероятно, но пак е възможно, не отговаряш на асцендента ти на абсолютно нищо, тази планета, която винаги работи в картата ти, е Сатурн. Сатурн винаги се вижда като страхове, като опасения, като желания, защото всъщност това е всъщност това, което ни е най-трудно в живота. Сферата, която ни е най-трудна, често ние най-много купнем да я притежаваме и да се реализираме в нея. Много често, когато хората имат Сатурн в рак, примерно, изключително много мечтаят за семейство, за сигурността, която дава семейството, но някак си не са готови да поемат отговорността, която дава семейството, защото отговорността няма да е лека. Тя ще е постоянна, тя ще е възпитаваща. А когато говорим за осъзнаване, за зрялост и за възпитание, хората много често не харесват тази тема. Другото нещо, с което е свързано Сатурн, много често е родовата ни енергия, това за което днеска ще си поговорим. Защото Сатурн много често показва
сходният проблем в средата, в която се раждаме. Тоест, ако ние имаме проблеми в личните си отношения, това означава, че някъде назад в рода някой има такива тежести, ако можем да ги наречем. Сега, нека да обясним, защото много хора не разбират какво е точно изследвана родовата енергия. Всъщност, ние всъщност сме 50% баща си, 50% майка си. Ние носим тази енергия. От нас се изисква да оптимизираме тази енергия, да покажем нейното най-добро проявление. Защото дори качествата на родителите ни в настоящия живот да не са отлични, те ги носят като заложби. Примерно някой каза, баща ми е алкохолик, майка ми е глупава и така нататък. Няма значение как самата личност се е проявила. Тя е носила качества. Дали е развила тези качества, това няма значение. Ние винаги носим идентификация с майка си и баща си. И тя е основната. Какво става обаче, ако основната идентификация не е с майката и бащата, а е с някои от предходните поколения? Ще обясня. Родовата енергия винаги се изисква, има и такива грешни представи, в които се казва, ние трябва да простим. Първо, кои сме ние, че ще прощаваме? Каква е тази странна представа за прошката? Ние не сме висша инстанция, ние не сме Господ, ние не можем да прощаваме, но ние можем да приемем една ситуация такава, каквато е, и да осмислим какво ни дава и какво ни взима. Защото нищо не е направено така, че само да ни взима. Въпросът е, че така сме научени. Да виждаме само трудното, а за трудното винаги има израстване. В този ред на мисли е много важно да видим какво, откъде идваме. Защото всъщност в родовата система ние носим идентификация с всичките и членове. И най-голямата идентификация е с тези хора, които са имали тежка съдба или са били отхвърлени. Тук има, ще дам един пример, който в някакви аспекти може да звучи брутално, защото хората не са се замисляли. Но аз това правя по цял ден и го слушам постоянно. Има жени, които примерно всичко им е наред в живота. Чувстват се, не са имали никога проблеми с мъжете, с баща се разбират чудесно. Но примерно имат много големи сексуални блокажи. Не могат да допуснат мъж или смятат сексуалният акт за страхотна агресия, която за тях е немислима. Много често се разбира, че в задните поколения има насилствено отношение към жена в сексуален план. И тук веднага започват хората да пляскат за те и да казват, това са глупости, това не се е случвало. И сега ще дигна малко завеста, за да обясня за какво говорим. Ако предишните поколения са били уредени браковете и баба ви се оженила на 16, а дядо ви на 17, можем да предположим с какъв сексуален опит и познание за секса са били те. На първия сексуален контакт е бил за да се покаже чаршав. Тоест, той пак е бил леко насилствен, защото всички чакат пред вратата да се случи. След което по задължение сексуалният акт се превръща в средство за раждане. Сексуалният акт, точно така, но за жената всъщност се превръща в едно битово изнасилване през целият ти живот. И всъщност има изнасилен в цялата система. Може да не е от външен човек, може да не е от агресор, но всъщност е случено в семейната система. И много често, когато едно такова младо момиче отидало при майка си и е казало, аз не се чувствам добре, тя е казала, трай, стой си в семейството. Всъщност, това е най-важното в родовата енергия. Трай, стой си в семейството, винаги иска да излезе и да бъде показано. Някои от следващите поколения задължително трябва да манифестира тази енергия, тя да се покаже, тя да бъде осмислена и този човек в жертвено положение или в трудно положение да бъде видян. Защото... А има ли нещо, което човек може да направи, за да препрограмира тези негативни аспекти? Да, има много неща, които могат да се направят. Говорили сме, че съществува метода на констелациите. Освен това, изключително важно е, когато ти осъзнаеш, че ти си част от тази система, ти носиш нещо от тази система и в действителност... По някой път, само когато го осъзнаеш и го видиш, това е достатъчно. Разбираш, и получава се едно такова облегчение. Може да плачеш за 20 минути, да се свържеш с енергията на този човек, да му кажеш, съжалявам, аз нося твоята болка. И това да е всичко, разбираш ли? А в действителност, ако това не се осъзнае, може да има страхотни проблеми. Защото тук има едно друго тълкуване, което пак е свързано с родовата система. Баща ми винаги пие, така се казва. Баща ми пие. Много пие и с годините все повече пие. И баща му пие, и дядо му пие, всички пият. В действителност, ако се погледне типа възпитание, пиенето при мъжете е равносилно на плача при жените. Ако момчето е възпитано от дете, че не трябва да плаче,
че то няма да е мъж и всички ще му се подиграват и асоциациите с него ще са супер негативни, ако то плаче, а всъщност този мъж също е чувствителен и живее в някакво семейство, в което не е щастлив, родителите му не са щастливи, жена му не го обича или е супер кастрираща и негативна спрямо него и той плаче, но той не може да плаче, затова пие. Но тук се получава една сложна система. Бащата пие, той всъщност е отхвърлен, но никой не му подава ръка, за да се справи. Тоест, ако този модел се повтаря, дядо, син, внук и така нататък, някога трябва това да бъде спряно. Много често това означава жената да се обърне към мъжа и да се опита да се свърже емоционално с него, за да разбере какъв е неговият проблем всъщност. Защото малко хора пият, защото им е сладко да си пият. И то малко хора пият, за да се напиват като павета. И то всеки ден. Има разлика между това да се напиваш брутално и просто да пиеш някаква чаша веднъж и два пъти седмично. Всъщност, в това е мистиката и в това е интересното на родовата енергия. Защото тя ни показва откъде идваме. По някой път, ако договореността с предишните поколения е много по-голяма от нашата собствена енергия, нашата рождена карта не работи изобщо. Аз за това правя моите консултации, на които именно преценявам до каква степен човек е себе си, защото аз виждам сигурно, това е рождената му карта. Тоест, какъв трябва да бъде, какъв е потенциално. Но много често няма никаква връзка между това, което виждам в рождената карта и човекът, който седи срещу мен. Понякога път виждам майка му, понякога път виждам баща му, понякога път виждам тази насилена баба, понякога път виждам този нещастен дядо. Да, но много често познанията ни за рода стигат наистина до баба дядо, най-много прабаба, прадядо. Как можем да отработим нещо, за което реално можем да не знаем? По принцип Сатурн и други индикатори в картата показват какъв е проблема. Истината е, че когато нещо е оставено скрито, знаеш ли колко е интересно? Винаги, тъй като аз провеждам едно интервю, в началото на интервюто няма нищо странно в родовете на всички хора. Всички казват, всичко ни е чудесно. Но когато започна да задавам конкретни въпроси, които аз виждам от самата карта, аз виждам какви тенденции се носят, тогава изведнъж започва да се сещат за чудати неща. В действителност, ако нещо трябва да стигне до теб и ти го отработваш, то ще стигне до теб. И ще звучи така. Една приятелка на баба ми каза. Разбираш ли смисъл? Или чух, когато бях дете, нещо от този род. Смисъл, винаги информация, освен това има нещо друго, което е изключително показателно, не знам дали негативно или позитивно. Проблемът, който е скрит, се повтаря във всяко едно поколение. Под една или под друга форма. Докато някой не озрее за това познание. Точно така. Затова е изключително важно. Сатурн някакси, да се върнем към Сатурн. Сатурн дава голямата рамка на живота ни. Наистина, откъде идваме, къде сме и на къде отиваме и с какво трябва да се справим. Обикновено той показва тази сфера, която изисква от нас зрялост. Тоест, няма, когато, примерно, имате Сатурн в рак, трудно семейството ще бъде най-щастливото нещо в живота ви. Защото то ще изисква много жертви, много отговорности и много моменти, които ще ви накарат да пораснете и да се промените. Едновременно с това всяка една ситуация ще активира страховете ви много силно. Въпрос е, че има хора, които ще се откажат. За тях ще е прекалено тежко. Ако ще очакват всичко да е цветя и рози, няма да стане. В смисъл, давам пример за Сатурн в рак, защото той всъщност е най-интересен като най-слабата позиция на Сатурн. Но всъщност Сатурн има 12 позиции. И интересното е, че да речем, твоята позиция за теб е тежка, но за мен е изключително лесна и обратното. Разбираш ли, смисъл, ние не можем да влезем в кожата на другия човек, защото имаш Сатурн в Стрелеца, на мен това ми е най-лесната сфера. Но в този живот ти да успеш да промениш гледната си точка, всъщност е една от най-трудните ти задачи, защото ти трябва от лъв да станеш рак. Така е. Добре, Хули, прекрасно обяснение, прекрасно представяне на книгата. Аз много ти благодаря. Пожелавам успех. От днес вече по книжарниците могат да си. От днес по книжарниците всички, които са направили предварителната заявка, вече я получават. Да са спокойни. Чудесно. Аз съм от първите, което е изключително гордо за мен. Благодаря ти още веднъж.